Израел планира специална операция на тайните си служби с която да избие всичките лидери на организацията Хамас. Това стана ясно след поредица от изказвания както на премиера, така и на военния министър, и освен това бе потвърдено в последствие от няколко разследвания на американски медии, тази на която в този случай аз обръщам малко по-голямо внимание Wall Street Journal където доста по-подробно са описали всичко, което за сега се предвижда. Ситуацията е наистина впечатляваща, защото забелязвате, че тук става дума за действие на една държава и едно правителство, които целят убийството на хора, чиято вина официално не е доказана по никакъв начин. Естествено, ние знаем за Планираните нападения, видяхме какво предизвикаха атаките на 7 октомври, но в крайна сметка не е ясно до каква степен тези хора, които ще бъдат явно убити в следващата специална операция, са, са причастни към конкретните атаки. Какво стана и как се стигна до това нещо, за момента като че ли данните са все още сравнително малко, които имаме. Но на първо място трябва да кажа, че подобен вид операции е имало неведнъж в историята на Израел и малко по-късно в видеото ще ви разкажа по-подробно за някой от тях. А иначе това, което можем да видим е, че голяма част от ръководството на Хамас не е на място в ивицата Газа и съответно няма как да попадне под преките удари на Израел. Идеята на самата операция, поне така както е планирана за момента, е да унищожи цялата организация на Хамас. Знаете, че това нещо бе заявено още в началото на войната и след като Израел започна своето настъпление в Газа. Сега обаче се говори за. Излизане на конфликта много надалеч извън рамките на страната. Голяма част от ръководителите на Хамас живеят в Турция, в Ливан, в Катар и на много други места по света, така че е възможно атентати и убийства да започнат на доста различни места извън близки изток и бих казал и на съвсем други континенти. Това, което постави началото на съмненията за такава идея и за подобна операция, бяха няколко изказвания на премиера на Израел Бенямин Нетаняху, които за първи път чухме на 22 ноември тази година. Преди да продължа, искам много да благодаря на всички за подкрепата. Видяхте преди нас, че вече имаме 31 000 души на канала. И освен това, искам да приканя тези, които не са се абонирали, да се абонират, за да можем да правим повече такива клипове. Сега минаваме към изказванията на Нетаняхо. Тогава той официално обяви. Инструктирал съм МОСАД да действа срещу водачите на Хамас, където и да се намират. На същата пресконференция малко по-късно се включи и военният министър Йоав Галант, който обяви, че водачите на Хамас живеят време взето на заем, т.е. вече са мъртъвци според него, и добави, те са белязани от смъртта, Борбата ще бъде по целия свят срещу терористите, които са в газа и срещу тези, които летят с скъпи самолети навсякъде. Разбирате, че тук става дума за една съвсем различна война. Тук се поставят вече и много допълнителни въпроси, много допълнителни теми, защото ако досега можеше да смятаме, че тези нападения, които направиха бойците на Хамас, дават оправдание на Израел да действа и да започне такава операция. Сега моята лична гледна точка е по-различна, защото според мен концепцията за колективното наказание е абсолютно изпразлена от смисъл и не би трябвало въобще да има такова нещо. Виждаме, че тя в момента се прилага от израелската армия. Както знаете, в момента включително бе прекъснато и примирието и отново започнаха бойните действия. Но като се върнем към ситуацията. Това, което виждаме да прави правителството на Израел с тази операция, вече в общи линии напълно премахва разликата между действията на Хамас и това, което прави Израел. За мен поне не е ясно къде минава границата между терористичната организация и една държава, която използва терора и атентатите като своя политика. А след малко ще видим, че такъв тип действия в политиката на Израел не са изключение, напротив, по-скоро са правило. Това, което е важно за тази операция за момента, е, че тя, както казах, се предвижда да започне след края на бойните действия. Много са причините за това. Най-вероятно най-сериозната от тях е натиск, идващ от Вашингтон, защото те все пак се надяват, че могат да използват част от арабските държави, за да се стигне до някакъв тип регулиране на конфликта, без той да се разрасне. А тук е много важно да сме наясно, че доста от ръководителите на Хамас в момента са в Катар. Ако израелските тайни служби ударят Катар, това автоматично ще прекъсне възможността арабската държава да е посредника, както виждате в момента, те са тези, които са най-активни в установяването на връзките между Хамас и Израелското правителство. Освен това, представители на ЦРУ, ръководителя на ЦРУ пътува много пъти до Катар. Антони Блинкен също Имаше достатъчно контакти с ръководството на страната, което ме кара да мисля, че това е основната причина тази конкретно международна операция, която планира израелското правителство да бъде отложена за известно време. До кога обаче ще бъде отложена, е трудно да се каже. Защото явно голямата цел е наистина да бъдат унищожени всички ръководители на организацията, като се смята, това е концепцията на правителството, че по този начин тя ще бъде напълно унищожена и повече никога няма да представлява заплаха за държавата Израел. От друга страна, в ръководството на израелските тайни служби въобще не са единодушни по тази тема. Бе дадено едно интервю от един от бившите ръководители на МОСАД, Ефрим Халеви, който каза, че според него тази операция може да доведе точно до обратния ефект. Той смята, че убийството на основните ръководители няма да предизвика пълен разпад на организацията, напротив, може още повече да я радикализира и да ги превърне тях в мъченици, като добави към това и допълнителни хора, които ще се включат в редовете на Хамас, като по този начин основната концепция, която защитават израелските тайни служби, реално погледнато, няма да бъде постигната по никакъв начин. Според Халеви това е по-скоро едно просто отмъщение, и той заявява: Не виждам нищо стратегическо в една подобна операция. Тя няма стратегически цели. Т.е. тук няма да се гарантира бъдещата сигурност на Израел с подобни убийства, но това не означава, че те няма да бъдат направени. Точно защото вероятно това е един от начините, чрез които Бенамин Нетаняхо ще се опита да заздрави позициите си и да остане на власт в Телавив. Естествено, трудно е да се каже дали това ще стане, но е напълно възможно да се търси и такъв Отглас за момента, както виждате, не са освобождени всички заложници, т.е. ще продължи и този възел да се разплита. Като е много вероятно той да дава допълнителна легитимност на правителството на Нетаняхо известно време, а след това вече да се тръгне и към подобно международно преследване на останалите лидери на организацията, които не са били по някакъв начин отстранени по време на военната операция в Газа. Лошото е, че края на тая военна операция въобще не се вижда, въпреки, че се смяташе, че може да има някакъв вариант за удължаване на примирието. И сега тръгваме към малко към историческия контекст на всичките тези събития, защото има едно много интересно разследване, което е направено и в книга на един израелски журналист Ронен Бергман, който твърди, че от края на Втората световна война до днес Израел и тайните служби въобще е свързани с идеята за еврейска държава. Т.е. още тук се е интересува, че става дума още и за преди създаването на Израел тези тайни служби са извършили повече от 2700 подобни операции, в които са убивали и отстранявали неудобни личности, които са пречили на развитието на Израел и въобще на циониското движение като цяло. Освен това, тук е много важно да подчертаем, че точно такъв тип операция не е нещо ново за Нетаняхо. Напротив, на 25 септември 1997 година, преди един от предишните мандати на израелския премьер, започва една операция отново срещу водач на Хамас Халет Машао, който по това време живее в Йордания. Изпратени са 10 агенти на Мусад, които го следят на място. Те влизат с канадски паспорти в страната тогава. И тази операция отново е по нареждане на Нетаняхо. Те успяват да стигнат до своята цел, до Машао, като. Сега тук има известни разминавания. Напръскват го с отрова. Не е ясно дали са успели да я впръскат точно както са искали, защото версията е, че трябва да бъде впръскана в ухото. На други места срещам версия, че е бил напръскан по врата, но резултатът от това е, че той изпада в кома. Но агентите са заловени. Веднага при разпит става ясно, че те идват от Израел и оттам нататък нещата излизат почти извън контрол, защото правителството на Йордания обявява, че ще започне война, въпреки че е, са подписали мирно споразумение и в този момент се намесва американския президент Бил Клинтон, който излиза посредник в този случай и успява чрез натиск да накара Нетаняхо да започнат преговори. Освен това, големия проблем за Израел в този момент е, че има 10 тяхни специални агенти, които са арестувани по време на тази операция. Това, за което се разбирате, е да бъде изпратен на противоотровата, която да бъде използвана за възстановяването на Машао и наистина тя подейства. Той успява да се възстанови напълно и до ден днешен е един от основните водачи на движението. Освен това е освободен и духовният лидер на Хамас, Ахмед Ясин, като за Израел това е един от големите провали в техните специални операции но те имат много-много други. Малко по-късно, през 2010 успяват да убият водача на военното крило на Хамас, Махмуд Алмабух, като това става в Дубай. Много е интересна и тази операция, ужасяваща, защото агентите на Мусад в този случай се правят на туристи, облечени са като тенесисти, които играят, отвличат в самия хотел палестинския водач и го опояват и след това го задушават, като правят така, че смъртта му да изглежда като по естествени причини. В последствие обаче властите в Дубай успяват да разнищят случая. Видени са и записи от камерите, което доказва, че това е убийство и много тежко влушава отношенията между държавите за пореден път. И така виждате, че Израел от много време преследва такива водачи на Хамас и ги убива по този начин. Тук впечатляващото е, че няма никакъв съдебен процес, че няма абсолютно никакви ясни доказателства, че тези хора по някакъв начин са свързани с каквито и да било подобни операции. Тоест, действа се на базата на разузнавателна информация, която е събрал МОСАД, не се препотвърждават допълнително. Тия данни, но това е нещо, което те правят и назад в годините. Между другото, като споменахме идеята за отмъщение, имайте предвид, че подобен тип операция за отмъщение, защото наистина е такава, е направена след палестинското нападение над израелските спортисти в игрите в Мюнхен през 72 година. Като след това премерката на страната Голденер започва операция Гневът на Бога, която цели избиването на всички участници в нападението срещу израелските спортисти и в крайна сметка тя завършва успешно, до голяма степен успешно. Имат и провал, защото убиват един мароканец, който няма нищо общо с цялата работа, но това е косвена жертва, както те го представят в крайна сметка. От друга страна, в по-далечен план можем да видим, че Израел има много такива специфични тайни операции, като за мен една от най-впечатляващите е отвличането на Ото Адолф Айхман от Буенос Айрес през 60-та година. Може би знаете, Айхман е един от основните виновници за депортацията на евреите в Европа, изпращането им към концлагерите и газовите камери. Като след Втората световна война той успява да избяга в Аржентина и живее там до 60-та година в общи линии без никакъв проблем. Смята се, че включително и германските тайни служби, имам предвид западно-германските тайни служби, до голяма степен са си затваряли очите, въпреки че имало информация, че голяма част от тези военно престъпници нацисти се укриват в Латинска Америка и конкретно в Аржентина крайна сметка това, което правят е, че след като се появява информация вече достоверна, че той се намира в Буенос Айрес, Мусат организират една операция, при която го отвличат на 11 май 1960 година. Отново тя е санкционирана, наредена от тогавашния премьер Давид Бен Горион. И в последствие Айхман е транспортиран от Буенос-Айрес с самолет, в който се е возила израелската делегация. В общи линии една наистина много тежка операция. Те тогава търсят и Менгеле, но не успяват да го намерят, защото той си е сменил местоживеенето някъде. Се е отишъл най-вероятно по това време заминава за Чили има такава информация, че е бил там. Това, което се получава в крайна сметка е, че в този случай Айхман е съден, като се води един дълъг процес в Израел, получава присъдата си на 15 декември 1961 година, която е смърт, след това той обжалва, иска евентуално президента на страната да го помилва, но в крайна сметка присъдата му е изпълнена на 1 юни 1962 година. Това е по-различен случай, както виждате. Защото тук имате и съдебни решения, имате процес, а в този случай, за който ние говорим, сегашната ситуация, нещата стоят много по-ужасяващо, защото става дума, за използване на атентати и терор срещу хора, които са от чужда държава, чужди граждани. И това поставя много сериозно въпроса: докъде минават границите в днешно време? Може ли една държава? Да провежда подобна политика. Възможно ли е да бъде оправдано подобно нещо? Аз лично не мисля, че е възможно. Освен това, най-лошото е, че не само Израел провежда подобни операции. Това напълно дискредитира борбата срещу тероризма, защото официално по този начин се води тази борба. А в същото време виждате, че се използват същите методи. Тогава каква е разликата между правителствата и тези хора, които са започнали борбата срещу тях? Много е сложен този въпрос, но за мен вече изглежда напълно еднозначен. Не, че преди не е бил. Разлика няма. И това е най-притеснителното. Защото едните разполагат с едни средства, другите с други средства. Да не говорим, че в много от случаите всичките тези. Радикални групировки са създадени с помощта на много от тези правителства. Знае се, че дълго време Хамас е бил подпомаган от Израел с ясната идея, че ако няма обединено палестинско движение в Газа и на Западния бряг, това би дало възможността да се отложи създаването на модела с двете държави да няма палестинска държава е сега това нещо се връща като бумеранг срещу Израел. По същия начин, по който Съединените щати помагат при създаването на муджахидините, Бен Ладен, Ал всички знаете докъде стигна това нещо. Това са събития, които трябва да се помнят, защото те ни показват по какъв начин се развива историята и до каква степен правителствата, разчитайки на своите тайни служби, са в състояние да объркат нормалния начин на живот и естествено основната им цел е да имат пълен контрол над обществото навсякъде. Когато имате такъв тип операции, тогава изчезва въобще какъвто и да било вариант за контрол над обществото на властта. И това означава, че се разделяме държавата и ние. Тъжното е, че в този случай такова разделение вече има навсякъде. Виждате, че и ние в България вече виждаме своята държава като нещо отделно. А не би трябвало да е така. Ще продължаваме да следиме и тези събития в Близки изток. Очаквайте малко повече исторически теми. Интервютата на исторически теми ще продължат през следващата седмица. Ще имаме някои средновековни, ще видим как ще се развият събитията, иначе трябва да продължим и темата за Украина. Това е от нас за днес. Гледайте ни до скоро.